така, здравейте хора, аз съм ПВГ Неймар. Днес снимаме реакция на Палко и Цака. Нейната песен. Не знам, сега за първи път. Не за първи път. Така че да направя клип. Казах някои ютубъри правят клип. Харесвам. Аре, бе, качи ли си? Какво става? Качва се. Аре, до кога ще чакам? Ще чакаш. Време обечетата, добре, яко. Аре, бе, какво направи? И... готово. Качи ли се? Качи се. Айде! Айде! Кой ти каза, че ще влезе през вратата? Добре, яко. Живота е игра. Нема нужда от Бербатов, злата ни подба. О, играчи по-голям съм от Любо Ганев. Всички цветове ги знам за разлика от Чарли Танев. Синьо, сиво, лилаво, бяло, зелено, червено, кафяво. Ставам голове от всякъде, тъчето стърчаво ляво. Кой ти каза, че ще влезе през вратата? Забрави времето, не харча. Живота е игра, открива себе си играча. Ало, Колев и Цака. Кой ти каза, че ще влезе през вратата? Забрави времето, не харча. Живота е игра, открива себе си играча. За да пестра да топа, мога на влога. Мръдни се, от 0 до 100 за година, ютубър гатина. Пази се, иска да бъдем заедно, само че гледам, че леко е вкисната. Не знаех, че мога да има богати неща от косата на инстанта. О, добри, че запознахме се, на здраве. Съм не съм, или пак съм наяве. Играчи е си най-добре, те си 360. Чучо, бачо, не видим се, видим Да правя клипа. кой ти каза, че ще влезе през вратата? Забрави времето, не харча. Живота е игра, открива себе си играча. Ало, Колев и Цака. Кой ти каза, че ще влезе през вратата? Забрави времето, не харча. Живота е игра, открива себе си играча. Търсят ме като Пикачу, за да ръкъпара конечу. Ако пак ти товарят направо, ги пращаме на мотикария. Ватаря тук е навал, хаштаг Невко аут. Дадох реплей скандал, много ли имам, волю съм дал. Боли ма фара за твоята допара, боли ма фара за твоята допара, боли ма фара за твоята допара. И за дара, боли ма фара за твоята допара, боли ма фара за твоята допара, боли ма фара за твоята допара. Е, конечу. Какво стана? Ехе! Какво бе, колко гледане? Милиони! Да бе! Хайде! Бах ти играчите! Добре, кефам песента. Накарала е добре Цак да се облече с тениска да бъде. Мога и да направя още едно клипче. Мисля. Майче на кое. Така малко трудничко ще ми бъде. Коя? Малко да стане до 10. Ми да е това. Е това най-новия клип. Ой, играчи, какво става? Аз съм Цака. Ой, играчи, какво става? Ти коя си? Не знам. Ванеса. Ванеса е част от Павел Колев и Цака. В Павел Колев и Цака тя и взела си тениска, свичер, шапка. Всичко. Учете се от нея. Днес ще играем Just Dance 2017. Благодарение на
коса. И защото тя ми запря пистолет в главата. Как да ги купим? Ние няма само да харчим парите. Да. Военно И аз си се як съгласих, те. защото... Но се живее. И аз с този контузен крак ще ме караш. Вижте ми операция. Му няма. Вижте ми операция. Разкажи нещо за себе си. Тя е художествена гимнастичка, световен шампион. Да. Национален отбор на България. Много съм як. Браво, много добре. Виж как се дига. Я? Да. Избери с мен, защото аз съм много днесен. Листата падат на есен. Няма да ми викаш, че съм днесен. Аре, избери тука. Това е първата песен. Това е песента. Аз съм зелена, ти си червена. Разбра? Разбрах, не съм тъп. Нали си? Де да знам. Много е приятна игра за мен. Тя е художествен гимнастик. Аз съм гимнастик в друго отношение. Аз ще танцувам как си искам. Ти си танцувай каквото ти си искаш. За мен не ме интересува. Тук какво се казва? Аз ще танцувам. О, виж, аз съм първек. Ама ти си много добре. Да, аз имам урока. Ми имаш, защото си първа. Еми как? Ама аз какво да сачаш? Нига, I'm the best dancer in the world. Колко прави това? Аз, защото съм най-добрия. Първек, бе. О, кой има коронка, а? Той не мога да танцува. Не е професионалист. Върви ми коронката. Я да нагас, нямаш ли приятели да ти кажа? Аз съм най-добрият. Аз съм най-великият танцор. Аз се изморих, аз не съм се движил заради На мен ми е топло. Чакай, че още съм шампион, ще пия. Аз съм най-добрият танцор. Чакай, ти да се видиш. Ти да не се видиш така. То те видях първи. Коронка. Кой е коронката сега? Бич. Кой е коронката сега, бич? Тя ще обърна. Да, ще му бъде. Пето. Не ме обърна. Дай, не, тази игра. Да, бе. О, играч, какво става? Аз съм цака, нещо играем в FIFA, благодарение на пулса. Какво сядаш, бе? Си починам. Ти защо какво правиш тук? Ти да продаваш тенски и да отговаряш на съобщения. Да, ще продам. Браво. Това съм аз. Да, бе. Сега съм най-добрата танцорка. Сега ще заседиш, защото ти си слаба. Сигурно. Аз съм Сузанита. Аз съм Сузанита и съм най-яка. Кой е първо място, а? Защото аз трябва да танцувам. Ти гледам в магазин. Аз танцувам като сектата. Въобще няма правя какво става, бе. Аз съм майка. Чакай, тя ще ме изравни. Тя трябва да обръща пак. Обръщалката на лице. И цака мадъфака, най-добрият танцор на света. О, кой те обърна? Кой те обърна? Кой те бия? Кой е най-добрата танцор? Никой ме бие. Майка и бащата ми са се възпитали, ви трябва да бият. Не, просто не съм бие. Ето къде се сбъркали вас. Вие как си мисля, че съм си изчупил тук кръка? Мама, не хване! Ти си колко се праш интернет! Ти мога да си, бе! Нали си сериозен да пис? Аз ти вече мириш на спадня. Вече мириш на спадня. Ооо! Ти дори нищо не направи. You can't see me. My time is now. You can't see me. My time is now. Аз съм Боби Турбото на младини. Толкова съм силен, че чупа пистолета. Правя два пистолета от един. Чупа пистолети. Капа питбули, вертолети. Окей, самолети. Полезен като Бати Пепи. Влизам резко, палци не стискам. Братството, мога да си правим каквото искам. Тико на хуба. Да, бе. Вие сега тук ти искаш да ме прегръщаш за това. Това вие трябва да сме двамата. Аз съм мъжа, не, аз съм жената. Браво, Как си жената? Ми жената съм, виж, съм от другата страна. Сега съм истинската жена. Аз съм тъпа овца. Що не стъпваш, бе? Много ясно, че аз съм жената. Мамо, виж ми сега, че съм жената. Трябва тук, пацан. Аз съм най-добрата танцорка. Истински масивно танцори просто. Прича! Няма ли да пада първи пицак, че съм танцил? Защото там танци съм такива. Е това. Е така. Само това правим. Това съм твои дичове. Чакай. Присмял се хърбел на стъпел. Добре.
да мога да сполегна тук. Защото беше жената. Жената има повече движение. Де... Изложих се. Ма... По-скоро ти си. О, Ванеса! 1-0 обращавка 2-1. Йоу. Провъзгласявате за играч. Велико. Ма така да става Вижте само... Ванеса как ме е нарисувала. Много Въобще, е красиво. въобще не прилича на себе си. Нали? Не, бе, супер съм. Хората ще видят, че тук се опитваш, аз тук се легавя и пак печеля. Значи смятай. Добре. Нял. Бак. Легави са и Последна пак песен. печели. Добре. Аз съм най-добрият танцор в целия свят. Айде, избери някаква песен. Сори. Justin Bieber. Oh, I'm sorry, Justin Bieber. Това е супер. Супер виж. Поне и мъж, да, Жената преди малко имаше по-мъжки движения от това. Лошо за жената. Какво лошо за жената? Лошо за това. Виж го, какви са му. Аре бе дърво. Кой дърво, бе? Sorry! Аре бе, нали не можеш да даваш. Петцетка, защото не може да... Аре, не се ли измори, ти не се ли измори. Ти не се ли измори. Значи... Това само оригинал. Моята. Тя беше оригинал. Ма по-странно падна да е пин. Аз мога да правиш 3 звезди. Аз минавам 4 нива само. Аре, обръщай се и си ходи. А ти си мислиш, че си взема много добра на тази игра, е такова? Да. 2 на 2 е интересна. Аре, дам ти победа, защото не ми си играе повече. Знам. Верно, че да се излага. Много ми хареса. Много сме добри. Си. Моля. Къде отиваш? Ами в стена. Ето пата. Трябва да скача. Прескочи и си заминавай, въобще. Благодаря ви, че гледахте. Загледайте предишния клип, натиснете там. Да, да го кажа. Аре, ти го кажи. Загледайте предния клип, натиснете тук, за да се абонирате на канала, натиснете тук. Главата на Христо. И за тениски на Ремо. И какво нещо друго? И... Харесайте, споделяйте екипа. Да, естествено. И хора, мисля да приключвам с този клип. Стана и 13, не ми съди. Не се спи. Трябва едно място да ходя, така че не по-скоро никъде. Просто тук ще седя и нещо ще гледам. И айде, чао и до следващия клип. Абонирайте се, оставете един лайк, да натиснете камбанката и